ready. Един неразделен клас с радостни песни и шики дълго огласяше града след петния час. Един неразделен клас с общи тревоги и мечти чертаеше своя път и вярвахме всички до един, че ни чакат само празници, че ще е безпределно времето пред нас. Къде останахте чудни вечери, безброй желания, неизречени? Къде сте мигове, пожелавани, с откровения, незабравени цял живот? Къде останахте чудни вечери, безброй желания, неизречени? Къде сте мигове, пожелавани, с откровения, незабравени цял живот?
хиляди разказани. Всеки има в себе си една от тях. А ти дали я откри? Хиляди възможности не сме ли изпуснали? Да направим нещо малко, но за някой друг. Ще можеш ли и ти? Колко малки сме били за големите мечти. Бягахме излъгани и боли, бяхме сами. Колко малко ни дели от големите мечти. Бягахме излъгани, но можем да бъдем заедно, да бъдем с теб едно, да бъдем заедно по-добри. Много малко трябва. Хиляди различия и думи с многоточия затвориха очите на душите ни. А ти Дали ни откри? Хиляди възможности има останали. да направим нещо малко, но за някой друг. Ще можеш ли ти? Колко малки сме били за големите мечти. Бягахме излъгани и боли, бяхме сами. Колко малко ни дели от големите мечти. Бягахме излъгани, но можем да бъдем заедно, да бъдем с теб едно, да бъдем заедно по-добри. Много малко трябва. По-лесно е, По-лесно е да направим нещо малко, но за друг. по-лесно е По-лесно е да бъдем заедно, заедно с теб.
Искам да ви пожелая също много късмет, защото по време на изпита на човек ме е нужно и малко късмет, така че аз ви го желая от все сърце. И какво да ви кажа? 5 години те се изтърполиха и минаха. И има едно много хубаво стихотворение, което на мен ми харесва. И то казва: обичах ви, обичта не може да спре още в моето сърце, но нека тя не ги тревожи. Не искам също да ви натежа. Обичах ви безмълвно, безнадежно, изгарях и от поглед страст. Обичах ви тъй искрено, тъй нежно, да ме възлюбите, както аз. Да благодаря на всички вас и да ви раздам по един съвсем символичен подарък, като ще започна от госпожа Мандева с тази ябълка, която е символ още от създанието на човечеството, от началото на Библията, на стремежа на хората към знание, а тя винаги се е стремяла да ви научи най-доброто на испански език. Имахте възможност да ви преподава най-добрия специалист по испански език в Варна. Аз бих казала и в България. Заповядайте. А за всички вас две неща. Едното, сигурно вече сте го забравили, го писахте преди около 4 години. И ви го подарявам, ламинирано да си го запомните, да си спомняте като пораснете какви сте били като малки, какво сте мислили, как сте разсъждавали. А второто, за всеки един от вас, по един химикал, с който символично да зачерпвате грешките в бъдещия си живот след училище и да подчертавате успехите си. Като на всеки един от вас пожелавам наистина много щастие и успехи в това, в което сте решили да се реализирате. Вие сте чудесни деца и ви помня с много любов. She expected the world, but it flew away from her reach. So she ran away to sleep and dreamed of power.
Но, само се притеснявам, направо ще ви прочета нещо. 2008 през септември започна всичко, когато бях още момиченце маничко. Влязох в непозната стая и си викам, мале 5 години с тея, какво ще правя? Едни такива скромни, мълчаливи, рекох, ще ги направя аз игриви. Така мина ден, мина два и сега седя с нас за тях рева. Но преди да се разделим, за всеки имам стих любим. Първо моето сърце, Адрианчето от 2. Независимо дизайнерка или физичка, винаги ще е мила и добричка. Саше, тут те има, не, тут те няма, тут не има. Ето измина и петата зима. Си мисля, че ще се измъкнеш, спонсор на класа ще бъдеш. Джус е мила и спокойна, вълна като птичка пойна. Веско, ту ме дразнеше, ту ме караше да се смея. Не знам аз как без него ще живея. А за Габи ще се сещам със сладост, как украсяваше ни с детската радост. Ивчето все много се срамува, но и тя се научи свободно да общува. Като се сетих за Иля, от душата ми тъга се изля. Нашата отличничка Ирина всички знания с лекота изрина. Йоана толкова си иска да успее, че и днес в Англия вършее, да изтискаме палци ние, че след години в сериалите да пробие. За Крисото малко ми е супер жалко, дето цели часове си говорихме смешки и не пропускаха да ни обсипят с забележки. Мадлен може тиха и кротка, ала ядосъчния става черна котка. Върно на Джус. След малко. О, Малин, с теб историята ни е километри, още когато караше ти се измерваше в метри. Затова продължавам с умира, дето само тропанките ви обира. Тя просто обича да живее свободно и не е интересува нищо модно. На Пешо късмет ще пожелая, че след години от лекарската му ръка ще се нуждая. Пламето има характер буен, затова опозицията винаги ще чуем. Но с такава упоритост се успява и във всяка ситуация се овладява. На черно-бялата лейди идва ред, дето гледа само нагоре и напред. Преса номер 17 е това и не признава лошите слова. Силвена, дори с пружини на главата, страдава всички със силата на красотата. Тиха и усмихната е Симонка, приключена шоколада в бомбона. Моят идол ще си остане сияна, искам като нея да съм все засмяна. А за себе си каквото имах казах, мисля, че за 5 години доста ви показах. А за Ицито могат много лошо да говорят, но с мен ще трябва да поспорят. Той е златна душичка, по него си пада всяка ученичка. Яни, красавица любима, бъди винаги неотразима. И хижна ни ти пука, важно е, че сега сме тука. На нашата класна ще благодаря, че 5 години под крилото си ни държа. Вашите съвети ще запомня и след 20 години на всички ще припомня. Обичам ви съученици и съученички, пълните очите ми са сълзички. Винаги ще ви запомня аз, любим прекрасен клас. В този щастлив ден изпращам целувка на всеки ден. И така нещо, което пропуснах и това, че трябва да поздравим Ирина, взема първо място за превод на национален кръг на републикански по испански език и сега взема трето място на републиканския кръг по испански език. И нека чашите пълни да вдигне и сълзите от радост не крие. С тази нездравица клетва изричаме
че ще се срещнем, че ще се срещнем, се вричаме. И нека чашите пълни да вдигнем и сълзите от радост не крием. С тази на здравица клетва изричаме, че ще се срещнем, че ще се срещнем, се вричаме. И нека чашите пълни да вдигнем и сълзите от радост не крием. С тази на здравица клетва изричаме, че ще се срещнем, че ще се срещнем, се вричаме. Се вричаме. Кълна се, никога да не забравям те. С когото 5 години всичко съм делил. Кълна се, попадне ли в беда един от нас, да му подам ръка и в за мен е час. Да му подам ръка и в за мен е час. Кълна се, попадне ли в беда да не предавам, приятелските грешки да прощавам. Кълна се, в дявола и Бога да стоя. Финалният флаг ще издигне Борислава Сърбова от 12 клас, лауреат от Олимпиадата по френски език. за предаване на знамето на 11 клас от 12 класниците, сегашните знаменосци. Ходен
Марш!